Аз открих хората, които работят като къртове на историята, не като герои. Те са друг тип хора. Историята има нужда изглежда и от герои, и от къртове, които бавно, постепенно подравят едни основи, за да сложат нови основи. Но винаги основната им грижа е тия основи да бъдат солидни, да бъдат трайни. Това са така наречените в историята еволюционисти, за разлика от революционерите. И за тях има място в историята. Но по-голямата част от историята е делнична работа. Продължителна делнична работа, в която се съгражда гражданско общество.